или ще го изгонят от къщи, или ще яде бой на главата. Това мога да ви кажа аз. И сега кажи, помагай, батко. Да, батко ми Стоян, ако ми помогне, ако ми удари едно рамо, ще ми удари. Ако не ми... Кажи, какво ти трябва? Какъв ти е проблема да ти го решим? Сега в момента се играе много комар и няма парите. Комар не ми се играе, личната ми карта си я запалих между другото. Пред казино сам. Чакай, какъв ти е проблема точно, искам да кажеш? Искам да ти довърша тук. Не. Моят проблем. Да. Между другото не се занимавам с проблем. Не, нали нещо беше обатачен, нещо де. Колко пари имаш в джоба в момента? В момента в джоба ми си имам стотинка съм. Да, наистина, между другото, стотинка съм. Добре, а как ще продължиш да драпаш на тази зла земя? Питам да имаш ли план? Как ще решиш този пъзъл? Между другото мога да стана такова. Познавам много покемони. Мога да стана един от тях. Балбазар, Пикачу. Ето е точно. Ай, стига, Боже, Господи. Да. Какви луди хора съществуват. А те за мен говорят на сутрешния блок. Представяш ли, учил един депутат и казал Стоян Колев, този злодей, той ще мърка на лайв. Боже Господи, в държавата на Англия. И какво? Тук в България има ли закони? Не, брат, чакай, България е приказка. България е хрониките на Нарния. Тук да сме цъфнали и вързали. Тук в България... Аз между другото, извинявай, че така съм, между другото лежах 10 пъти в психото. Вързан е така на кабел. Здравей, колега, как си? Никой не ми е питал как си. Хубаво ли ти беше, когато те вързаха като... Не. Сега кабел, пиках на гащите и никой нищо не му питаше. Сестрата като ви викаш, ела тук Букук. Имаше една сестра, барбито там. Вой, викам на Пол, ела изкача и викам, ще да изнасил. И тя няма търпение да види как се с памперса обикат точно на тия глава. Да. Некой се блъскаш в ръба, чакай. Чакай. Сега, искам да ти... Ти 10 пъти лежа, ти си рекордьор, аз по-малко. Ти колко пъти беше там? Може би 9 за 14 години. Аз бях 10 пъти там, за това, че... Но това знаеш защо беше? Защото Дънкан Маклауд първо, като го изпразнат енергията на Оби-Уан Кеноби, той преди да я овладее... Не, чакай, няма да се прекъсваме. Преди да я овладее енергията на джедая, той трябва да премине през някакви препятствия и батаци. Той трябва да издържи на напрежението и на този батак, за да докаже, че е достоен после да му се даде цялата